Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Петко Петков пита съвсем ясно и кратко и точно, атмосферен или турбомотор е по-добър за писта? Ами, бих казал, зависи от пистата. В крайна сметка можем да сравняваме двата типа двигатели тогава, когато имаше едно истинско състезание между тях, да речем началото на 80-те години на 20 век. Половината формули бяха с турбодвигатели, другата половина бяха с атмосферни двигатели. Имаше едни състезания, в които автомобилите с турбодвигатели просто ги нямаше. Имаше други състезания, в които беше обратното. Примерно в Дижон, на бързата писта, Рено и Ферари 81-2 година бяха много по-бързи в сравнение с автомобилите с Косуърт. В Детройт или в Монте-Карло автомобилите с Косуърт бяха много по-бързи от тези с турбодвигатели. Мисълта ми е, че много зависи от характеристиките на трасето и от начина, по който се движи самия автомобил. На Монца също, примерно, бърза писта, където се изисква повече мощност, по-дълги прави. Разбира се, че турбото има огромно превъзходство. Писти с много завои, много повече гъвкавост, много по-различни характеристики, различна консумация на гориво. Всички тези неща имат значение. Така че, ако говорим за модерните турбодвигатели, мисля, че те всъщност при всички показатели би трябвало да превъзхождат един последен двигател, но пак казвам, зависи от конкретната писта, зависи от конкретните характеристики от автомобила, в който се поставя единия или другия тип двигател. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.